Кое? Айде, тръгнахме пак. Спрете, нищо не правим. Тук е спокойно. Давай напред. Ето сега сме напред. Напред. Спрете. Удри! Много бе, брат, ти учиш. Да, и приби ме. Ей, да ви не ръчкам само с това отзад. Аз го прибирам. Ей, еба ти красотата, погледнете нагоре. Мали, снимай нагоре. Снимай нагоре, къде сме, брат? Разбираме. Много яко. Още. Ей, ти са като карауки, бе. Назад, назад. Айде спираме за малко.